Здравейте, приятели! Изчислявали ли сте колко време прекарвате в пътуване до метро, складове или борси? Пресмятали ли сте колко пари изразходвате за гориво? А знаете ли колко време посвещавате на чакане в задръстване, висене по опашки, гледане на недоволни касиери и примъкване на покупките за вашия магазин или офис? Представете си, че можете да поръчвате лесно и удобно, без да напускате уюта на вашия дом или офис, само с едно кликване на мишката и да получите стоките до вратата на вашия магазин или офис. Край на опашките, край на задръстванията, край на досадното мъкнене на кашони. Приоткрийте удоволствието от пазаруването, поръчвайте всеки ден само това, от което имате нужда. Само стоки с гарантиран произход от официалните дистрибутори за страната. Посетете internetporъчка.com. Създадохме този сайт за вас, за да можете да отделите повече време за себе си, за вашите близки и за управлението на вашия бизнес. Изгледайте нашето демо, за да се убедите сами колко лесно и приятно е да си набавиш необходимите продукти онлайн. Изгледайте нашето демо за пазаруване сайта. За да пазарувате онлайн е необходимо единствено да имате персонален компютър и връзка с интернет. Напишете в браузера името на магазина internetporъчка.com и натиснете Enter. Зарежда се нашият електронен магазин. Имате две възможности за навигация в магазина. Едната е чрез основното меню с избор на категория за мен, за моите близки, за Бебо, за дома и за офиса. Другата възможност е с избор на марка от падащото меню в дясната част на сайта. Сега ще ви покажа навигацията в зависимост от избраната категория. Да речем, че искаме да пазаруваме за офиса и имаме нужда от почистващи препарати. Избираме почистващи препарати. Необходимо е да изберем под категория. Аз се спирам на универсални, понеже не съм сигурна какво точно ми трябва. Показва се списък с всички почистващи препарати, които са универсални и се предлагат в сайта. Виждам, че за Фрош универсален препарат има много добра оценка и искам да го разгледам. Това вероятно ще бъде моят първи избор на продукт. Убедена съм, че това е продукта, който ми трябва и за да го поръчам, натискам добави в количката. Автоматично информацията в количката, която е вдясно, се актуализира и вече виждам стойността 3 лева и 64 стотинки, която е цената на продукта, се появява в количката. Имам възможност да продължа да поръчвам или да приключа поръчката с един единствен продукт. И в двата случая е необходимо да отида в количка, за да прегледам какво съм си поръчала. В случай, че един единствен препарат не ми е достатъчен, мога да обновя количеството и да натисна бутона Обнови. Цената се актуализира. Имам опция да продължа да поръчвам или да приключа поръчката. Аз в случая ще продължа с поръчката, което ме връща на отново началното меню и продължавам да пазарувам за офиса. Ще си купя изделие от хартия, тоалетна хартия, нещо, което във всеки един офис има нужда. И отново продукта, на който ще се спра, е продукта с най-висок рейтинг. Не е необходимо да влизам в менюто на продукта, за да го поръчам. Това може да стане от бутончето плюс за добавяне в количката. Ето в момента се вижда, че в моята количка има два артикула на обща стойност 27 и 26 лева. Тъй като аз се намирам в град София и цената за доставка за над 50 лева е безплатна,
Мога да продължа да пазарувам, за да не платя тези 5 или 6 лева за доставка, които ще бъдат начислени, или да поръчам. В случая аз избирам да поръчам само тези 2 артикула, понеже това ми е необходимо. И системата ме препраща към менюто за регистрация. За да е валидна поръчката, е необходимо човек да е влезъл в системата. В случаите, когато вече има регистрация, просто трябва да въведе имейл адрес и паролата си. А в случаите, когато няма, е необходимо тук на левия екран да се регистрира, за да продължи с поръчката си. Въвежда се имейл адрес. В случаите на вече логнат човек се въвежда имейл адреса и съответно паролата и се натиска вход. В случая нещо съм объркала. Влизам в системата и ето това е, което се вижда. Моите данни, адреса за доставка. Имам опция да сменя адреса за доставка, той може да бъде друг. Това се прави от тук, смени адрес. И се въвежда нови адрес. Това е адрес, който е различен от адреса ми в моя акаунт, който е основен. И той може да бъде адрес специално за тази доставка или адрес, на който бихте искали да получавате стоката през работно време. Например, може да въведете служебен адрес. Важно е да въвеждате данните на кирилица. Така, в случая ще оставя адреса, който е за доставка. И тъй като цената на поръчката е под 50 лева, имам такса за доставка 10 лева. Имам опция да добавя коментар към поръчката от рода на служебен адрес или натиснете звънеца, седи кой си номер, апартамент или нещо такова. И продължавам напред. Следващото меню избирам начин на плащане. На този етап плащането с карта все още не е валидно. Надяваме се в най-скоро време да можем да предоставим тази възможност. Затова избирам опция плащане при доставка и е необходимо да се отбележат съгласието с общите условия и да се натисне бутона напред. Това приключва създаването на поръчка в сайта internetporъчка.com. Надявам се, че това демо ви е било полезно и ви очакваме скоро да пазарувате при нас. Благодаря ви и приятен ден!